Линия пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Дренчев. Здравейте. За бюджета, моля ви за блиц отговори. На моите ще се опитам блиц въпроси. Ще се постараете ли да осигурите тези 400 милиона лева, за които говорят синдикатите, конкретно КНСБ, и дават отсрочка до 14 декември през тези парламентарни срещи да се договорят с вас за тези пари, ако не излизат на протест? Определено има администрации, които изостават доста с приходите, с заплатите, които са спрямо останалите агенции. Ще се опитаме да има някакво изравняване. Има резон, т.е. в техните искания, и ще се постараете вие също да настоявате за осигуряване на тези допълнителни 400 милиона. Да, със сигурност има доста изостанали агенции. Например, такъв случай е Националния статистически институт. Има и тези, да, които са получили увеличение предишната година. Редица агенции протестираха, показвали сме ги в нашия ефир, така е. Сега, вашите обаче конкретни предложения за промени между първо и второ четене на бюджета какви са? Ще видим, ще ги обсъдим. Ние направихме промени в практически всички 7 данъчни закона, които вървят като част от бюджета, защото там бяха заложени някои абсолютни така неща, които нямаше да имат бюджетен ефект, а само единствено щяха да дигнат административната тежест. Няма да ги цитирам всичките, но неща като данък бакшиш, например, са просто гротескни. Кажете ми все пак част от вашата бюджетна политика каква ще бъде. Дайте ни яснота. Вие какво ще предложите, защото те критиките са ясни. И вашите, и на другите ви колеги от опозицията, и от, на ГЕРБ, и на ДПС. Всички така критики към бюджета на Асен Василев са ясни. Обаче, какво предлагате от среща? Така, на първо място, 3% дефицит не е някакво сакрално число, не е някаква свещена крава. Ние не сме фиксирани към тези 3%. Той може да бъде по-голям или по-малък, но за да бъде по-голям, насреща трябва да имаме не текущи, а трябва да имаме капиталови разходи. Трябва да имаме проекти, които ще повишат брутния вътрешен продукт напред в годините. Това, което се предложи, и то е много важно, защото става въпрос за пътя, по който ще се развива страната, е просто да се правят дефицити и да се взимат кредити, за да се покриват текущите разходи. Не знам дали слушахте заседанието на бюджетна комисия, но вчера съвсем ясно каза така доена на сглобката Йордан Цонев, че България тръгва твърдо по пътя на Гърция, Португалия и Италия. Това е нещо, което ние не сме съгласни и ще се опитаме да не допуснем. По отношение на еврозоната, знаем за подписите, които събрахте и така нататък позицията ви. 1 януари 2025 година, как ви звучи? Да не би да има промяна във вашата позиция? Няма промяна в нашата позиция. България трябва да влезе в еврозоната тогава, когато икономиката е готова, т.е. да достигне поне около 90% от средноевропейските нива на доходите. Добре, благодаря ви, господин Дренчев. Успешен работен ден и на вас. Паралелно колегите ни, уважаеми зрители, в пленарната зала.